Добър вечер, уважаеми зрители на Диема Спорт. Втора лига всяка седмица доказва, че е много непредвидима. Всичко може да видим по терените на втория ешелон, така че без повече да губим време, ето какво ще видим през следващите 60 минути, защото останахме свидетели на един доста резултатен и много интересен кръг. Всеки следващ кръг развръзката във втора лига става все по-непредвидима. Завъртане номер 11 предложи много драма, емоции и цели 25 попадения. Само един отбор остана непобеден, а в средата на класирането разликите са минимални. Драмата остава и в дъното на таблицата. В следващия час ще обърнем внимание на всичко по-интересно от изминалия кръг. Останете с нас! Както чухте и от анонса, наистина бе много интересно по терените на втора лига. Започваме с двубоя, който имахте възможност да видите на живо в нашия ефир. Той бе дерби между един отбор, който бележи възход, и един друг тим, който въпреки треньорската промяна отново продължава да изпитва трудности. Срещата се игра на стадион Бунчук в Дупница. Марек прие състава на Дунав Русе и наистина двубоя оправда очакванията. Марек и Дунав така и не успяват да се победят в последните срещи помежду си. Не видяхме нещо по-различно, но ето повече подробности за този двубой. Марек приема Дунав в среща от 11-я кръг на втора лига в един изключително интересен матч между два отбора, които със сигурност искат да имат повече точки към този момент в класирането. Дупничани ще трябва да се реваншират на своите фенове след загубата от втори отбор на ЦСКА 1948 в предишния кръг. Дунав с първи удар по топката. Василий Любомиров да центрира към Илия Димитров. Много трудно изпълнение на Илия Димитров. Ще взема да му станат специалитет на тези изпълнения. Любомиров реши отново да центрира към Илия Димитров. Нагърди към Николай Ганчев встрани от вратата. Възможност за Дунав в наказателното поле вече може да последва и удар към вратата. Ето го и него! На сантиметри обаче премина този шут на Симеон Вешев. Има сигнали за засада, тъй като в опита си да се предпази, може би да не бъде уцелено топката, Луис Пахама я докосна. Ето тук, всъщност това бе Джонатан Сонде. Весели Любомиров с възможност да центрира. Ето го и неговото изпълнение. Меко центриране, удар с глава, топката отбита. След това обаче има ли кой да я вкара в вратата на Дунав? Не! Ха! Куриозна ситуация, защото и Даниел Николов се подхлъзна след като бе уловил топката. Дали тя обаче мина гол линията? Явно според съдиите не. Тук Николов успя да избие. Още веднъж първи до топката Илия Димитров стигна. Даниел Николов успя да я задържи. Любомиров, хубаво изпълнение! Греда! Има ли кой да отбележи във вратата на Дунав? Не! Превъзходно изпълнение на Веселин Любомиров. Лошо решение от страна на Милен Иванов, който тръгна на шпагат да чисти тази топка, загуби равновесие и не успя да задържи притежанието на топката в полза на Марек. А напротив, Дунав получи възможност да атакува и то много близо до вратата на Дупничани. Ето го и удара, който праща топката във вратата. Дунав повежда в 86-та минута. Башлиев успя да играе с глава. Росен Йорданов с топка към Илия Димитров, който я праща в мрежата. Е, Марек и днес няма да загуби на Гугунчук. И пак Илия Димитров е големия герой за дупничани. Да, той иска да чуе феновете на Марек, защото знае, че това е неговото място.
Доволен съм от начина на игра, от поведението на футболистите, въпреки проблемите. Искам да звучи като оправдание. Нали, доста от основни футболисти липсваха. Дори капитана на отбора Близнаков се опита да бъде готов за матча. Не се получи. Получи една травма в пресенницата. Смятам, че играхме по-добре от Дунав. Създавахме доста положение. Можахме да вкараме, да реализираме при 0 на 0. Дунав не ни изненада с нищо. Дълги подаване към двамата футболисти напред. Радвам се, че моят отбор намери сили и да изравни. Видяхте, че създавахме и след гола създавахме още едно положение, което не можахме да направим по най-добрия начин. Пак казвам, доволен съм. Какво не достигна? Може би и късмет, и така и малко воля и характер последните секунди. Единия ни прибра един метър, другия закъсня. Вместо ние да вкараме втори гол, така допуснахме това изравнение, за което изключително много съжалявам, защото така с една победа искахме всичките да се извиним на хората в Русе за последния матч, особено в първите 20 минути. Това така се надявам да не се повтаря никога повече и ще направя всичко възможно. Естествено, футбол може да загубиш. Всичко се случва, но да не се раздаваш, както предния матч, това не го приемам и няма да го приема и няма да го допусна с работата си. Аз съм виновен, но днеска отбора показа изключителен характер срещу един много труден съперник. Поздравявам отбора на Марек. Бяхме близо, но футболни срещи се играят до края. Много е прав Георги Челиков, че една футболна среща се играе до последния съдийски сигнал. Не са много отборите, които успяват да реализират попадения на Бончук след 80-та минута и въпреки това не успяват да задържат победата в своя полза. Марек пък продължи своята традиция да не губи срещите си в Дупница. Вече 2 години в професионалния футбол дупничани нямат поражение на стадион Бончук. В Русе трябва да се направят изводите. Все още отбора чака първа победа под ръководството на Георги Челиков. Но наистина след идването на бившия футболист на Левски като треньор на Дунав има възход. Трябва обаче русенци да започнат да реализират попаденията си и да бъдат малко по-концентрирани в защита, което може би е големия проблем на този етап. Още един гол за Илия Димитров. 7 вече на неговата сметка в 9 мача, в които той взе участие за дупничани. Може би един от малкото хора, които бяха убедени, че Илия Димитров ще се наложи, ще бъде фактор в отбора на Марек, бе нашия колега Кирил Помоклиски, за който можем да го поздравим. Доста добре познава Илия Димитров, той следи неговото развитие още от школата на Левски. Но въпреки това има един друг човек, който е с ключова роля за развитието на Марек, за тази константа, която дупничани имат. Това е Веселин Любомиров. Той застана пред нашата камера веднага след края на матча с Дунав. И ето сега какво е неговото мнение за изминалата среща и за това, разбира се, което предстои за дупничани. Веско, много труден матч с Дунав. На ръба бяхте да допуснете първа загуба от много време насам, но в крайна сметка това не се случи. Резултатът справедлив е, да го започнем от там. С оглед развитието на матча и с този късен гол, който отбелязахме, може би да. Но като погледнем срещата и положенията, които създаваха двата отбора, мисля, че сме ръгуващата страна, но това е футбол. Имаха положение 2, караха гол. Ние за щастие така в края, дари на късмет, дари отново желание, изравнихме, но много нервен матч. Домакините, идват първата минута, бият по 4 минути аут, не знам. В смисъл, не мога ги обвинявам, но тежък матч. На какво се дължаха тези нервни изблици? Ако бяхте спечели, щях да те попитам дали с премията ще купуваш нова хладилна чанта, но защо се получиха тези нерви? Там вътре е така малко гора повече, но нормално ние тук пазиме емблемата, пазиме си стадион, от много време не сме губили. Нормално вече накрая се виждаше как рухваме, но пак благодаря на хората, че дойдоха и до край ни държаха. Мисля, че
че този гол накрая дойде заради тях. С Илия Димитров вече на върха на атаката, с теб на единия фланг, Ники Ганчев на другото, Марек изглежда много по-опасен в атака. Ми, да, имаме острота, имаме добри футболисти и Илия, както виждате, вкарва всеки матч гол 2. Ганчев също много добър, много остър футболист. Не само днеска нашия капитан липсваше, което много се отрази на нашия отбор, много, много ни е важен вътре средната линия. Знаете, Сашко Близаков, какво означава за Марек и има какво да работим, но сме на прав път. Ще успеем. Какво да очакваме от Марек в следващите мачове? Със сигурност имате да се реванширате и за загубата от втори отбор на ЦСКА 1948 миналия кръг. Сега равенството. Убеден съм, че искате повече. Би хората да очакват победи. Обещавам ви го. Ами щом Веселин Любомиров обещава на феновете на Марек победи, ще следим изкъсо дали той ще си спази обещанието. Продължаваме към следващия матч. Оставаме на Югозапад. Марек не успя да запише първа загуба на Бунчук от 2 години насам. Първа загуба от началото на сезона в Петрич, обаче записа Беласица. Комитите отстъпиха на Фратрия. Можем да кажем, че Беласица се изправи срещу отбори, които са доста по-напред в класирането и успя дори да ги победи в своя дом. Сега обаче нещата стояха малко по-различно. Ето на какво се дължеше загубата на Беласица. Беласица изненадващо загуби пред своята публика от Фратрия с 0 на 1. Домакините пропуснаха немалко ситуации и могат да съжаляват за пропуснатите точки, които можеха да изкачат тима в челото на класирането. Още в третата минута шут на Лукас Гроси от сериозна дистанция попадна в обсега на вратаря на гостите Георги Китанов. В 8-та минута много красиво изпълнение на 19-годишния Георги Лазаров от Фратрия елиминира Кирил Георгиев, но топката се спря в напречната града и тупна пред гол линията. В 19-та минута централният защитник на Фратрия Александър Ангелов първо пресече опасен пас в наказателното поле, а после с отлична визия прати топката към Денислав Ангелов, който набра скорост, но застигнат от двама бранители без спрян преди да нанесе удар. В 22-та минута Китанов улови опасно центриране на Куфре Ета, а секунди по-късно феновете на Бела поискаха дуспа за игра с ръка на защитник, която обаче реферът Антонио Антов подмина без сигнал. В 34-та минута Куфре Ета отлично премина през Лазаров, но шутът му бе спасен от Китанов. Така дойде 36-та минута, когато след изпълнение на ъгов удар Денислав Ангелов с глава намери мрежата на домакините за 0 на 1. Комитите опитаха веднага да реагират, но шут на Гроси излетя фаут, а в последната минута на първата част Ета премина защитник и си осигури пространство, ала ударът му разочарова всички на цар Самуил. Второто полувреме започна с нова ситуация за Беласица, при която Мартин Русков не намери оптималния начин да отклони топката. В 59-та минута домакините стигнаха до попадение на Валентин Костов, който обаче се оказа в положение на засада и голът беше отменен. Удар на Мартин Тодоровски бе спасен без усилие от Китанов, а в 86-та минута златен шанс пропиля Аспарух Смилков, който оставен непокрит уцели градата. 120 секунди след това и Тодоровски имаше възможност, но би слабо. В добавеното време Гроси с глава не затрудни Китанов, а втори жълт картон в самия край на двубоя получи Василе Битуан от гостите. Това обаче не помрачи успеха на Фратрия и гостите си тръгнаха от Петрич щастливи в ролята на победители. Едно е ясно след края на тази среща. Фратрия направи това, което малко отбори ще успеят да направят в Петрич, именно да взема 3 точки. Беласица се представя стабилно в своя дом. Сега обаче нещата не стояха така. Със сигурност загубите са нещо нормално в футбола, но пък Даниел Моралес ще направи своите изводи и очакваме поправителния само след няколко дни. Оставаме на вълна Югозападна България. Струмска слава се изправи срещу Спорти Своге. Този матч можеше да даде тласък на отбора от Радомир, да излезе от трудната ситуация, в която сам себе поставил срещу един тим, който определено трябва да показва повече и не случайно е на дъното в класирането. Ето как отбор от Радомир спечели 3 точки. Слънцето най-после изгря в Радомир и Струмска слава спечели много важен матч срещу съседа в дъното на класирането Спорти Своге. Още в 3-та минута домакините можеха да поведат след активна игра по десния фланг на Марио Дилчовски, който подаде на Георги Янев, но шутът му беше блокиран. Почти веднага след това Стелиан Георгиев с глава стреля, само за да види как стража на гостите Дамян Дамянов реагира добре и спасява.
Гостите опитаха нещо в атака в 7-та минута, но шутът на Кристиян Бешев беше безопасен. В 20-та минута Борислав Николов се пребори за топката с Тади Калеба и стреля слабо, а претенциите на домакините, че Николов е бил фаулиран, останаха без отговор от главния съдия Станислав Тодоров. Натискът на Струмска слава продължи да държи гостите дълбоко в тяхната половина. Коварен шут на Дилчовски бе избит много нетрадиционно от Дамянов, който се намеси отлично и при поредния шут на Николов малко след това. В 38-та минута Георгиев с физика запази топката и след завъртане би към вратата, но без необходимата сила. В 41-та минута Дилчовски използва скоростта си и след хубаво двойно подаване опита труден удар от въздуха, който обаче не се получи. Второто полувреме започна с мощен шут на Клифорд Ярен, но Драгомир Петков успя да се намеси добре, макар и не особено убедително. Минута по-късно ефектно изпълнение опита Благовест Данчев, чийто шут обаче мина над вратата. Активният период за гостите от Своги продължи с удар с глава на Калоян Стефанов. В 56-та минута Янев центрира на главата на Николов, който би фаулт, а само 2 минути след това дойде най-добрата ситуация за гостите. Ярен обаче я пропиля, след като би в тялото на Петков от чиста ситуация. Влезе за домакините след почивката Цветомир Вачев, излезе на стрелкова позиция в 60-та минута, но би до градата, а красив изстрел на Стефанов прелетя над отсрещната врата. В 70-та минута Дилчовски преодоля Георги Маджаров и напредна към наказателното поле, където Маджаров го застигна и го фаулира. Реферът посочи бялата точка и Струмска слава получи големия шанс да поведе. За топката застана Вачев, който не сбърка. 1-0 за домакините. 5 минути след попадението Александър Веселински центрира добре от свободен удар. Тади Калеба се извиси над всички, но Петков спаси. В последните 15 минути домакините много добре затвориха матча и в крайна сметка заслужено се поздравиха с успеха. Изключително съм разочарован от това нещо, което се случи. От целия развой на матча, да, първо по време домакина имаше някакъв териториален превес, въпреки че влезнахме добре в двобоя, създавахме две ситуации с удари от пенала, не можахме да ги оползотворим. Второ по време убихме устрема на домакинския отбор, създаваме ситуация при 0-0 изключително 100%, вместо да поведем 1-0 в тази среща, веднага ответната атака, детинска грешка във фаза защита, за да стигнем до ДУСПА да дадат на домакините. Има много неща в тази среща. Сега малко сме ефектирани от всичко. Какво да ви кажа? Безобразно съдейство. Ако това, че 20-та минута не отсъди чиста ДУСПА за нас е в наша ползва, окей, аз не мога да кажа. За мен това е 100% ДУСПА срещу Борислав Николов. Напрежението беше повече в нашите футболисти, иначе показахме, че сме отбора, който търси повече победата. Владеехме инициативата през пълните 90 минути. Само до 10-та минута създавахме 4 положения. Стара наша слабост, че не може да реализираме. Освен Борислав Николов, ние нямаме друг изявен голмайстор, но това не е нещо ново за нашия отбор, защото 8-ма година сме по този начин. Стигаме до положения, създаваме положения, които тук не е липса на късмет, нито шанс. Това е вече класа. Класа, която ние трудно можем да си позволиме. Работиме в тази насока, работиме всека седмица, но явно е трудно, а и затова всички тия футболисти, които могат да вкарват на глед елементарни положения, струват доста пари. Много важна, но едва втора победа за отбора на Струмска слава от началото на сезона. Чухте Владимир Димитров безкрайно откровен, че в отбора тези пропуснати положения не са от липсата на късмет, просто класата не е достатъчна. Да, много е трудно да се намери изявен голмайстор, какъвто, например, Илия Димитров, с толкова сериозен принос за своя отбор, но това са реалностите във втора лига. За Спорти Своги нещата не изглеждат много добре. Последно място за шоколадите и за сега не се вижда ясен изход от дъното на класирането във втора лига. Време за първото прекъсване за реклами в обзора на кръга в втора лига. Само след малко продължаваме с доста интересни репортажи от изминали кръг, така че не смените канала.
Ето ни отново след рекламите. Обзора на кръга във втора лига продължава. 25 гола паднаха в този кръг. 10 от тях бяха вкарани в два мача. Сега ще видим репортаж от единия. Добруджа се възползва от грешката на Беласица и се изравни по точки с Петричани. По този начин се доближи още повече до челниците в класирането. Добруджа успя да запише наглед рутинна победа при гостуването си в Пловдив над дублиращия отбор на Ботев и то с доста изразителен резултат. Ето как се случи това. Коматево, дублиращият отбор на Ботев Пловдив, прие Добруджа, един от най-добре представящите се тимове на чужд терен. Първата ситуация за отбелязването на гол бе в третата минута, когато Димитър Пиргов от гостите на два пъти обстрелва вратата на домакините, но ударите му бяха блокирани. Три минути по-късно Борислав Маринов от Ботев преодоля двама от бранителите на съперниковия отбор и подаре към Максимилиан Симеонов, който стреля, но след рикошет топката излезе в корнер. В ответната атака Андриан Димитров от Добруджа шутира покрай десния страничен стълб. В средата на първата част стража на канарчетата Даниел Кайзер изби насочената в долния ляг въгъл на вратата топка. В 30-та минута Лукас Кардосо бе изведен сам срещу полски вратар на Ботев, но в опита се да го преодолее и прехвърли бифаут. 30 секунди по-късно Нихимия Кинтунту не успя да преодолее вратара на гостите Георги Аргилошки, който с чудесен рефлекс изби в корнер. И както често се случва, като не вкараш, ще ти вкарат. В 34-та минута Ивайло Михайлов от Добруджа с пета подаде към Андриан Димитров, който от границата на наказателното поле с прецизен удар реализира първото попадение в матча. В добавеното време на първото полувреме Аргилашки на два пъти захва топката в ръцете си, първо при изстрела на Кинтунту, а след това и при засеченото центриране на Мирослав Георгиев. Второто полувреме премина изцяло по диктовката на гостите, които още в началните минути можеха да отвоят предината си, но Кайзер показа класа и изби. При корнера обаче стража на домакините бе безпомощен след майсторското изпълнение с глава на Велислав Боев, който ознаменува силните си изяви в матча с красиво попадение. 63-та минута Добруджа вече водеше с 3 на 0. Ангел Ангелов подаде към Лукас Кардосо. Технично, по-бразилски, осмицата на гостите реализира третия гол в матча. 4 минути по-късно Борислав Маринов бе изведен от Вилиан Видов на добра позиция за стрелба. Аргилашки спаси и този удар. В 75-та минута Ивайло Климентов се възползва от грешка в отбраната на домакините и с прецизно отиграване прати топката в мрежата на свалилите вече гарда млади канарчета. Последният гол в матча бе реализиран от Петър Георгиев, на когото бяха достатъчни само 2 минути след като се появи на терена, за да се разпише за крайното 0 на 5. С петата си победа от началото на сезона, Добруджа се утвърди на петата позиция, застигайки по точки четвъртия в класирането Беласица Петрич. Дублиращият отбор на Ботев регистрира осмото си поражение и остава в зоната на изпадащите. Още една заявка от Добруджа за това, че състава ще се бори. Има го за цел и като идея да бъде част от FBET Лига през следващия сезон. До този момент само една загуба за Добруджа от началото на сезона. Тя дойде в Петрич, между другото. А сега двата отбора са с равен брой точки. Така че предстои тази гонитба да продължи между двата отбора. Беласица и Добруджа едни от основните фаворити за челните позиции. Янтра се доказа още веднъж като отбор, който е на приливи и отливи след добрата серия, която имаше отбор от Габрово до преди около месец. Сега лошата такава продължава и то пак след допуснат обрат и то на свой терен. Ето как отбор от Габрово подари победата на Спартак Плевен. Янтра е един от най-лошите домакини в първенството на втора лига след 11-я кръг. В 4 от 6-те си двубоя на стадион Христо Ботев през този сезон габровският тим допусна загуби. Поредната дойде в двубоя срещу Спартак Плевен отново след обрат. Състава на Тодор Киселичков поведе с великолепно попадение на Айван Ангелов в 19-та минута, но допусна два бързи гола в края, които донесоха победата на гостите с 1-2. Янтра изигра две коренно различни полувремена. Първото премина при пълно превъзходство на габровския тим. Още в 8-та минута Мартин Ганчев можеше да открие, но не успя да засече добре центриране на Мартин Тошев. Секунди по-късно шут на Айван Ангелов от границата на наказателното поле срещна страничната града на вратата, пазена от Боян Дишков.
Рашков. Малко по-късно Мартин Райнов също отправи плътен удар, но топката се отби в тялото на бранител. В 19-та Ивайло Михайлов спечели въздушен двубой в половината на гостите и топката попадна в крака на Айван Ангелов. Нисичкият техничар шутира без забавяне от около 20 метра и по великолепен начин прехвърли вратаря на Спартак за 1-0. Веднага след това Мартин Тошев можеше да удвои аванса на домакините, но се размина с топката след добро центриране от Томовски. Стража на Янтра Борис Груев изобщо нямаше работа през първата част. Гостите почти не стигнаха до вратата му и отправиха няколко далечи удара, които преминаха далеч от целта. Ситуацията на терена се промени след почивката. По необясними причини Янтра преотстъпи инициативата на съперника и започна да страда. Първият сигнал за опасност дойде в 55-та минута. Бърз преход от контратака от гостите доведе до първия точен удар към габровската врата, отправен от Преслав Георгиев, но топката бе насочена точно в ръцете на Груев. Малко по-късно Яни Пехливанов отправи удар с глава покрай вратата, след центриране от пряк свободен удар. Плевенчани извоюваха още три поред в следващите минути, които за щастие на домакините не доведоха до поводи за намеса на Груев. Янтра имаше своите страхотни моменти да реализира второ попадение, с което да си осигури победата. В 73-та минута влезли като резерва Валентин Цветанов, бе изведен зад защитата на гостите, но се забави и бранител изби. В 79-та пък Тони Иванов получи топката на чиста позиция в наказателното поле и шутира, но силно над вратата. Неписаното правило, че когато не вкараш, получаваш попадение, намери своето потвърждение и този път. В 81-та минута Васил Шопов с чудесен пас изведе Християн Петков в наказателното поле на Янтра и той с удар покрай Груев реализира за 1-1. Шока за домакините беше пълен и само 3 минути по-късно те получиха и втори гол. Капитана Петър Казаков при опита си да избие удар на Васил Шопов изпрати топката в собствената си врата и състава на Красимир Бислимов направи пълен обрат за 2-1. Опита на габровския тим да стигне до изравнително попадение доведе до възможност за Мартин Тошев в последната 90-та минута, но нападателя отново се размина с топката на чиста позиция. Същото направи Валентин Цветанов секундни по-късно и след последния съдийски сигнал на рефера Димитър Буров плевенчани ликуваха. Загубата смъкна габровския отбор с няколко позиции по-назад в класирането и вече е на 9-то място. В следващия кръг Янтра ще гостува на Несебър. Мача е в неделя. Трудно само с Мартин Тошев, който да се представя на ниво, или пак Айван Ангелов. Може Янтра да иска нещо повече. Тук трябва да се намеси вече и треньора Тодор Киселичков. Със сигурност той прави доста, за да може да върне Янтра на победния ход, на победната серия, но явно тези обрати, които допускат футболистите от Габрово, са нещо, което влияе на тима, както на терен, така и психически има някакво напрежение и само футболистите и треньорите знаят какъв е изхода от тази ситуация. Колкото до Спартак Плевен, поздравления за състава на Красимир Бислимов, който след като победи Янтра, през миналата седмица пък надигра и Монтана като домакин. Явно в Спартак Плевен се работи добре и този сезон може би пък ще бъде света лъч в Плевен. Ще видим как ще се представи този състав. Споменахме Монтана, отбор от Северозапада, имаше наглед рутинен матч с един от кандидатите за изпадане от групата, Несебър. 30 точки трябваше да бъдат спечелени с оглед загубата в Плевен, така че монтанчани нямаха друга алтернатива. Ето какво се случи. Отборът на Монтана записа домакински успех с 2-0 над Несебър и се завърна на второто място във временното класиране във втора лига. Монтана се настани в полето на гостите веднага след началния съдийски сигнал и още в 6-та минута Филип Ежеке можеше да открие резултата. В 17-та минута отново той наху в наказателното поле и стреля по диагонал, но вратарят Пламен Пепеляшев изби с крак. 3 минути по-късно стражът на Несебър спаси с крак и удара на Уилфред. В 24-та минута младежкият национал Мартин Сороков засече с глава центриране на Буров, но топката попадна в ръцете на Пепеляшев. Малко след това и Виктор Добрев пропусна да открие резултата. В 35-та минута Антон Тунгаров центрира в наказателното поле, където Сороков с глава изпрати топката в надпречната града.
След почивката домакините продължиха натиска. 55-та минута Филип Ежике навърза защитата на съперника и нанесе топовен шут, при който топката се отби от напречната града и тупна зад гол линията за 1-0. 5 минути по-късно Ежике бе спънат от вратаря на Несебър и главният съдия отсъди дуспа. От бялата точка Димитър Буров не сгреши и направи резултата 2-0. До края на срещата домакините заиграха малко по-прибрано, без да допускат съперника си в опасна близост до своята врата. Отбора на Несебър беше компактен, но и в предните мачове ги наблюдавахме, че така играят с 5 човека в защита, така че това, което се случи на мача, това очаквахме. За жалост, шансовете, които се отвориха пред нас първото полувреме, не можахме да реализираме. Може би мачът тогава още щеше да се отвори още първото полувреме и да използваме тия пространства, което се случи второто полувреме. След головете се отдръпнахме малко, в смисъл това не е наше указание, просто отбора така се чувства по-сигурен, като отстъпил към нашата врата и така си освободихме пространства, които някои от тях използвахме. Но така се радваме, че първо победихме, второ, че не допуснахме гол. След два мача, от които взехме само една точка, най-важното беше така в този мач победата. Първо да честим на момчета победата и за пореден път така смисъл влезнаха отдадени в мача, да вложиха се, смисъл себе раздаването беше и мотивацията на ниво. Смисъл мисля, че си заслужиха победата, но наистина важното са тия два негативни мача, най-важното е резултат, защото имаше мача, в които играхме добре, играхме красиво, но не можахме да вземем. От тук нататък се пожелаваме да ни играем не толкова добре и красиво, но да побеждаваме. Това ни е заложено. Играхме също и добрите отбори в втора лига. Постарахме се така да се представим добре. През първото време играхме по-затворено, но така беше тъческата задача. Така се горе-долу справихме. Естествено имаха така ситуации домакините и ние така на 2-3 ситуации можехме да отбележим гол, не можахме. През второто време така първия гол допуснахме грешка, нали, в защита при разиграването. Нали, вече втория дуспата, нали, оттам нататък така потинка се прибра в тяхната половина, така заиграхме малко по-смело в атака и смея да твърдя, че създавахме така 3-4 добри ситуации, което не можем да се възползваме. В края Венци Христов два пъти. Да. Еми, опитен футболист. Така създава нужното спокойствие вътре и дава класа на отбора. Имате претенции при двата гола на Монтана, говоря за първия и за дуспата. Съдите не искам да я коментирам, просто няма смисъл да я коментирам. Не искам. 4 допуснати гол от Монтана от началото на сезона. Ефекта Танчо Калпаков, нещо, което от ръководството на Монтана са искали със сигурност. Поздравления за отбора на Монтана, който продължава да бъде точно след състава на Пирин на върха на класирането. Така че явно през този сезон Монтана ще се бори за влизане в ФБ Лига. Никой все още не каза, че това е ясната цел поставена пред отбора, но самите изяви на монтанчани показват, че може би през следващия сезон Монтана вече ще бъде член на елита, но доста време има до тогава, така че нека да видим какво ще правят на Северозапад. Продължаваме към още един отбор, който сериозно има апетити за елитен футбол през следващия сезон. Етър се изправи срещу Ловеч, Живко Желев срещу Ловеч, винаги е интересно. Самия легендарен за отбора на Литекс бранител каза през седмицата, че няма никакви сантименти. Сега Етър показа, че вече ефекта нов треньор явно има резултат. Ето как бе спечелен поредния матч за търновци. Етър записа втора поредна победа, побеждавайки трудно от дома Ловеч. Матчът на стадион Ивайло имаше особен заряд поради факта, че настоящия наставник на Етър Живко Желев пристигна именно от Ловеч. Срещата започна вяло. Едва в 14-та минута беше първата по-интересна ситуация. Бабалиев центрира от дясно и Ибрахим Кейта отклони технично топката с глава фаулт. Гостите стигнаха до ситуация в 22-та минута. Ударът беше далечен и неточен. 3 минути след тази ситуация Етър стигна до корнер. Георги Иванов се озова на стрелкова позиция и стреля също неточно. 2 минути по-късно последва опит за центриране, което не беше лишено от смисъл. Вратарят на Ловеч се намеси обаче решително.
Така се стигна до 31-та минута. Принс центрира балон, но топката стигна до Диди Спита. Той стреля неуверено точно в ръцете на Жеков. 5 минути преди края на първата част болярите стигнаха отново до статично положение. Николай Янков опита нещо средно между центриране и удар към вратата, но Жеков буксира. В последната минута домакините записаха за статистиката още един неточен удар на Янков по посока вратата на гостите от Ловеч. Втората част започна на по-високи обороти, основно за Етър. При статично положение в 57-та минута вратата на Ловеч отново остана без попадение заради намесата на Жеков. Диди Спита опита късмета си отново с индивидуален пробив и завършващ удар, който премина високо над вратата на гостите. 4 минути по-късно последва поредна домакинска акция, завършена с изстрел на Коконов, а топката отиде в ръцете на вратаря. Така се стигна до пореден корнер в полза на Етър. Минутата е 68-ма. Центриране отляво от ъглов удар на влезлия в игра през втората част Филип Ангелов и Принс надскочи всички, за да отбележи за 1-0 с глава. В оставащите минути до края футбол почти не се игра. Ловеч записаха положение в 73-та минута, при което Юсеин Касов се завъртя и стреля към вратата, но беше блокиран от автора на гола за Етър Принс. Етър Ловеч 1-0. Напълно заслужена победа. Създавахме ситуация, вкарахме статично положение. Те са също част от играта, тренираме ги, така че всичко се е в реда на нещата. Научкахте ли ваксата? Втори матч вече начало сте с победа. Успокоили се съблеканата? Никога няма. Нито една съблекана няма да е спокойна. При положение, че града е футболен, има си поставени така цели, има си така политика, която се следва. Трудно ще е всеки матч. Виждате, че сме с ограничен брой състезатели, но не се оплакваме. Опитваме се да вземем най-доброто от всеки матч и да излезнем и да бъдем отбора, който се бори за всяка педа земя, така жаргонно казано, и за всяка победа. По цяло, какво не ви достигна, къде сбъркате? Имаше ли грешки, които вие видяхте в постройка? Има доста неща, които трябва да се коригират. Главно от спокойствието на самите футболисти, за да могат да играят по-спокойно. И грешките идват от предприемост, от младостта. Със сигурност победите ще донесат малко спокойствие в лагера на Етър. Живко Желев знае какво е да се работи под напрежение, така че едва ли това е нещо ново за него. А пък в Ловеч имат добър треньорски тандем в лицето на Христо Арангелов и Мариан Христов, така че и там младите футболисти, за които треньора на Ловеч спомена, има какво да научат и от тук нататък ще се опитат да трупат повече точки. Отиваме отново към Югозападна България, когато в Перник гостува някой от грандовете, без значение дали става въпрос за Левски, ЦСКА или Лудогорец. Винаги е напечено, в случая втори отбор на ЦСКА имаше визита в Перник. Очакванията се оправдаха, че ще се получи много здрав матч. Видяхме едно попадение и един червен картон, което пък не бе изненада. Не бе изненада и кой футболист го получи. Но ето повече подробности. Програмата от 11-я кръг във втора лига противопостави отборите на миньор Перник и Дубала на ЦСКА. Двата тима бяха в коренно различно настроение преди срещата, след като домакините записаха 3 мача без победа, докато столичния клуб спечели точки във всяка от последните си 4 срещи. Първото полувреме премина без сериозни опасности пред двете врати, но веднага след почивката червените започнаха да притискат противника. Още в 50-та минута Йоан Борунсузов стреля с глава, но Леонтиев се намеси. Все пак с изтичането на час игра отбраната на жълто-черните все поддаде на напрежението. Симеон Чатов изведе с дълго подаване Марк Емилио Папазов. Нападателят намести топката на удобния си десен крак и с хубав удар откри резултата. За жалост ексцесиите не липсваха и малко след гола ситуацията на терена ескалира. Футболист на Чуковете избута Радослав Живков, който трябваше да бъде заменен, а действията предизвикаха меле между играчите на терена. До други попадения не се стигна, но в последната минута на редовното време Петър Вуцов бе изгонен с директен червен картон за удар без топка срещу Симеон Чатов. Така възпитаниците на Владимир Манчев събраха 12 точки и вече са 15 в класирането, а миньор остава 10 с 15 пункта. След неубедителния старт, който записа, дублиращи отбор на ЦСКА постепенно започва да трупа точки и вече се изкачва, както стана въпрос, и в класирането.
Време за второто прекъсване за реклами в ефира на Диема Спорт, след което продължаваме с финалната част на обзора на кръга във втора лига и разбира се ще разберем кое е най-хубавото попадение от изминалите мачове. Време за финалната част на обзора на кръга във втора лига. Видяхме репортаж от първият двубой, който приключи с 5 гола. Време е да погледнем към втората среща. Тя обаче бе далеч по-успорвана. Лудогорец 2 се изправи срещу лидера във временното класиране Пирин. Все още непобеден състава от Благоевград. Имаше трудна задача и този двубой мина през немалко обрати. Видяхме обаче и хубави попадения. Ето какво се случи в Разград. Дублиращи отбор на Лудогорец записа първа загуба през сезона. Юношите на Орлите, водени от наставника Захари Сираков, отстъпиха с 2-3 в успорен двубой срещу временния лидер в класирането Пирин. Дербито предложи динамични две полувремена, а всички попадения обаче бяха реализирани до почивката. Първи в резултата поведоха домакините с попадение на Хюсин Кюлювруев още в четвъртата минута, след като голмайстор на Орлите се разписа с великолепен удар извън наказателното поле. Христо Петров обаче бързо възстанови равенството в 15-та минута. Интригата продължи и в 26-та гостите направиха обрата пълен с гол на Валентин Йосков. Головото шоу продължи в 35-та минута, когато Методи Стефанов отново донесе равенството за Лудогорец 2. Играта остана на високи обороти и в двете половини на терена, което изискваше намесата и на двамата вратари. Добавената минута на първата част обаче бе достатъчна за крайния изход от напрегнатия сблъсък, след като Александър Дюгеров бе точен за Орлетата. Въпреки шансовете през втората част, домакините не успяха да изравнят резултата и записаха първа загуба от началото на сезона срещу актуалния лидер в класирането Пирин. Пирин остава най-сериозният фаворит за промоция в елита през следващия сезон. Неведнъж Орлетата обявиха своите амбиции, имат и класата в състава си да го направят, а пък Лудогорец вече отново воден от Захари Сираков, а показа, че има потенциал, има качеството в младите футболисти и не случайно третата позиция, която към момента заемат младите Орли, е оправдана, можем да кажем. Това бе първа загуба за Лудогорец 2 от началото на сезона. Като говорим за възход, няма как да не отбележим доста сериозната промяна в облика на дублиращи отбор на ЦСКА 1948. Още една победа бе записана срещу Кораф Тим и то на неудобно за гостуване. Място Локомотив Горни Оряховица поведе, но допусна обрат от втория тим на столичани и срещата приключи при резултат 3-1 в полза на отбора на Иван Иванов. Локомотив от Горна Оряховица и дубълът на ЦСКА 1948 направиха здрав матч на стадиона на железничарите. Срещата започна лошо за домакините, след като още в 10-та минута Панайот Пасков беше изгонен от игра с директен червен картон заради ето това нарушение, спирайки играч на гостите, който се откъсваше стопката сам срещу вратаря. Така на треньора на Локомотив му се наложи да реорганизира играта, тъй като неговият тим трябваше да играе 80 минути с 10 души. А това нарушение можеше да коства и попадение за ЦСКА 1948. Вратаря на домакините обаче спаси удара на капитана Асен Георгиев. Добре подредени в отбрана футболистите на Локомотив разчитаха на контраакции и при една такава си спечелиха прех свободен удар в 19-та минута. Последва центриране на Антонио Ласков и там Георги Вълчев се оказа най-съобразителен, за да открие резултата в полза на домакините. Гостите от своя страна се сблъскаха с добре подредената отбрана на Локомотив и едва в 36-та минута стигнаха до тази ситуация от прех свободен удар. И тук обаче Венцислав Димитров се намеси решително. Три минути по-късно последва още една опасна ситуация пред вратата на Локомотив. Далечен удар, коварен рикошет в бранител и отново спасена мрежа от попадение. В последната минута отново червените не успяха да изравнят, след като двама играчи се разминаха с топката при ето това коварно центриране от дясно на Марианович. И втората част започна с преса от страна на ЦСКА 1948-2, които търсиха изравнителното попадение. В 49-та минута се стигна до пореден прах свободен удар, заучено положение, но Калоян Стрински стреля силно и неточно. Дубълът на ЦСКА 1948 нападаше, а Локомотив Горна Оряховица се бранеше. Така изглеждаше следващия половин час игра.
Гостите все пак изравниха в 75-та минута след поредна многоходова акция, при която разтегляха подавания от ляво и дясно, за да се измори противника, който играеше с човек по-малко. Тук Ивайло Марков комбинира с Бойчев, който намери празно пространство и Величков върна отново на Марто Бойчев, а резултатът вече беше 1-1. Играчите на Иван Иванов търсиха пълен обрат. Минутата е 89-та. Ивайло Марков центрира отляво, последва разбъркване. Вратарят на домакините спаси на два пъти топката, но Борислав Димитров все пак направи добавка за 1-2. И тук Локомотив Горна Оряховица като че ли се предаде. В добавеното време на втората част, след триходова комбинация между Величков, Симеон Димитров и Александров и тривата влезли в игра през втората част, резултатът вече беше 1-3. Първо да поздравя отбора на домакините за добрата организация в играта, нали, след като останаха рано в матча с 10 човека. След това да кажем така, упрек, макар и да сме победили, упрек към нашите футболисти, защото ние от началото, още откакто работим заедно, аз точно това се опитам да ги науча, да се опитаме да контролираме събитите на терена от първата до последната минута, да разпознаваме ситуации, кога трябва да бъдем търпеливи, кога трябва да изостриме, кога трябва да се надиграме един на един, кога трябва да играме по-просто. И ние имахме нужда точно след като отборът на домакините остана човек по-малко. Следващите минути да наложим тотален контрол върху двубоя, да сумеем да ги спуснем долу като нисък блок в тяхната половина и да разиграваме топката по ширина колкото е нужно, макар и да не бъдем опасни. Това със сигурност ще в момент да ни е предимство, защото чисто като психология е много тежко да тича само по топката и в един момент може би тази добра организация на отбора на домакините ще се пропука някъде и тогава беше момент да ударим. Но това нещо първо, че така да кажем, изисква класа от страна на футболистите. Те са млади футболисти, процес на обучение са, но пък също време са на такава възраст, където трябва много бързо да се адаптират към изискванията, които имаме към тях, за да могат да бъдат полезни за първи отбор. Като цяло сте доволен, така може да обобщим от това, не, не което... Не съм доволен. Казвам ви го така, не съм доволен по начина, по който изиграхме матч. Спечелихме матча, след като направихме корекции през второто по време, някои от тях се получиха, други не толкова добре, но примерно първият гол, който го изработихме, това нещо, което се стараем да го правим и го изискваме по време на тренировките, за тази креативност от нашите футболисти с определени движения, се умяха да разпознават ситуацията в този момент, точно от който имаме нужда. Тяхните технически възможности, нали, даваха възможност да изравниме. След това втория гол, реално, нали, който падна, беше решаващ, нали, в двубоя. Но да кажем, че изискам твърде много от футболисти. Това е цялото нещо. Не съм доволен игрово как проведохме матча. Можем и трябва да го направим много по-добре, ако искаме да растеме. А на нас това не е целта. Трудно беше с 10 души. Дори доста време удържахте, дори успяхте и да поведете, но като цяло няма как да сте доволен от това, което се случи като резултат, но като игра поне частично има ли удовлетворени? Поздравявам момчета за характера, който показаха. Мисля, че се противопоставихме по най-добрия начин на това, че ни изгониха човек доста рано в срещата. Поздравявам отбора на ЦСКА, заслужена победа. Ще работим и това е. Много детински грешки допускаме и просто това много натежава. Трябва да работим и да ги изчиствам. А и като че ли опитаха да ви изморят, защото доста стабилни в отбрана бяхте и то много дълго време, опитаха да ви изморят отляво, отдясно, така да се каже. Не можа малко не ви достигна за равен. Така е, добър отбор с добър треньор, знаят как да притежават топката, знаят как да разгръщат атаките. Нормално е да ни, така казвам на жаргон, да ни разхожат по терена и да ни измолят. Пак казвам, благодаря на момчетата за голямото старание, което показаха. Вложихме се, мисля, че играхме 90 минути човек по-малко, но просто това е футбол. Трета поредна загуба за отбор на Локомотив Горна Оряховица. Само един Антонио Ласков не стига. Ако имахме асистенция на кръга, то определено тя щеше да отиде в Антонио Ласков. Опитен футболист, редовен гост в нашите студия, който се отличи с наистина много добро голово подаване за единственото попадение на Локомотив Горна Оряховица в тази среща. Трябва обаче да отличим и представянето на Марто Бойчев, който се разписва в втори пореден матч на дублиращия отбор на ЦСКА 1948. Бъдещия футболист на Бетис наистина прави изключително сериозно впечатление, макар че все още е на много ранна възраст, тинейджър, наистина изпъква със своите изяви и му пожелаваме
доста бляскаво бъдеще, не само с фанелката на клубния му отбор, но и разбира се с националната фанелка, защото съм убеден, че той някой ден ще играе за мъжки национален отбор на България. Доста хубави голове видяхме за изминалите матчове. Попадения, които бяха някои решаващи, някои не чак толкова. Избрали сме един обаче да бъде гола на кръга за изминалия уикенд във втора лига. Хюсеин Килюлюев бе точен за отбор на Лудогорец 2 срещу Пирин с това великолепно изпълнение. Радостта тук също пък подхожда на качеството на изпълнение на този далечен удар. Хюсеин Килюлюев с седмия си гол от началото на сезона наистина показва, че в дублиращи отбор на Лудогорец развиват своите таланти и определено това момче заслужава внимание. Дали заслужава място и в първи отбор, това вече други хора имат думата, но за втори отбор Хюсеин Килюлюев прави много, много сериозно впечатление и наистина е един от лидерите на дублиращи отбор на разграчани. Продължаваме към голмайсторите. Точно там фигурира и името на Килюлюев. Не начело обаче продължава да бъде Мартин Тожев лидер с 10 попадения. Аймен Суда от Пирин е с 9 по 7. Имат Илия Димитров, Хюсеин Килюлюев и Филип Ежике. Така че много интересна ще бъде борбата в тази своеобразна класация, която правим. Има наказани футболисти, които няма да бъдат на разположение на своите треньори за следващия кръг. Василе Батуан, Васил Андони, Петър Вуцов и Панайот Пасков, които бяха изгонени от главните съдии в изминалите матчове, пък няма да могат да играят в срещите на своите отбори в следващия кръг. Поглед към класирането в края на днешното ни предаване, защото Пирин продължава да се откъсва от преследвачите с 29 точки вече. Лидер отбор от Благоевград, Монтана следва с 22, Лудогорец 2, Белазица, Добруджа се доближи и се изравни буквално с Белазица с по 20 точки следват отборите на Етър, ЦСКА 1948-2. Може би си спомняте само преди около месец, може би, вторият отбор на ЦСКА 1948 бе на дъното на класирането, само с един успешен рейд на трупани победи и вече отбора е в горната половина на таблицата. На дъното са Локомотив Горна Оряховица, Струмска Слава, Несебър, Ботев 2 и Спортист Своге. На следващия кръг е доста интересен. Изключително любопитен матч ще ви предложим в ефира на Диема Спорт, който не е за изпускане. Добруджа срещу Етър на 7 октомври от 16 часа на живо по Диема Спорт. Иначе останалите срещи са Несебър Янтра, Спартак Плевен срещу Миньор Перник, Спортист Своге, дублиращи отбор на Ботев Пловдив, Ловеч приема Марек, Фратрия се изправя срещу Струмска Слава, ЦСКА 2 е домакин на Белазица, Пирин среща дублиращи отбор на ЦСКА 1948, Дунав, Локомотив Горна Оряховица и кръга приключва на 7 октомври с двубойте между Добруджа и Етър и Лудогорец 2 срещу Монтана. Това бе всичко от обзора на кръга в втора лига. Доста интересни срещи видяхме и предстои да видим през следващата седмица. Сега обаче е време да се разделим. Тук ще бъде само след малко Павлета Рашкова с доста интересни теми в Дума на футбола, така че не сменяйте канала. От мен Христо Димитров, който бе редактор на предаването, и цели екип. Приятна вечер!